И какво става днес? Здравейте и добре дошли в втория епизод на Fault Things. Аз съм Fault. Сега ще ви покажа играта Star Wars Battlefront и ще ви разкажа малко повече за нея, разбира се, което знам. Така, значи играта е апдейтното копи на оригиналната Star Wars Battlefront. Разбира се, старата до някъде не беше толкова добра в сравнение с тази. Мисля, тази много по-апгрейдната, така да го кажа. Плюс това графиките и абсолютно всичко е много по-модернизирано. Сега на Settings ще отидаме на видео и ще ви покажа графиките, че са на Ultra, което значи, че може да се следите на хубав геймплей и нали, резолюцията е на Max. Така. Тук настройките са за контроли, геймплей, аудиото, тези, които са направили играта и вашия EA аккаунт, който също е Origin. Тук ви показваме вашата колекция, в момента няма да я гледаме. И ще отидем на Missions и ще изиграем, да речем ето това Battles. Може би ще пуснем ето това на Hard. Направо ще играем Soul, понеже в момента май никой не е на линия. И ще чакаме да заради. Така, ето тук може да избирате Galactic Empire или Rebel Alliance. Аз ще избера Galactic Empire. Тук може да изберете Blaster, като аз избера ето този. Тук между другото имате ALP-та, който тук се казва DLT-19X, а това е DH-17. Искаме старт и изглеждаме това кратко клипче, което е много готино. Ето искаме да направя спейс да го скипнем. Така, както виждате, играта е с много готини графики. Както при повечето игри вече имате магийки, в случая ние имаме пушкало, което е друго оръжие, което доста бие. И имате раница, която прави ето това, мисля, може да летите. Не много, но като Black Ops вече игрите ги правят такива, че може да летите, скачате и такива неща. Сега вижте графиката колко е уникална и даже оставате стъпки, които е невероятно, и плюс това вижте абсолютно всичко, колко е готино. И Particles е много готин и абсолютно всичко, и оръжията. Така, сега ние не сме много добри на тази игра и главно ще умираме, но просто аз не умея да играя игри, те са наши. Така, ето тук имаме един приятел, който ще го биеме с това. Ако не пропусна, разбира се. Да пропуснах. Така, характерното... Добре бе. Характерното за тази игра е, че в сравнение с CS, Black Ops, Battlefield и такива игри, шутърни, тази игра няма спрей контрол, по-точно има много малък и винаги сте точни. Като ходите, ето виждате, ходите и стреляте равно. Плюс това... Къде? Ще го мина. Тя сега ще вземе по шкалото. Майка мила. Така. С десен бутон може да се прицелвате и разбира се да сте по-точни. Както виждате, ето така и пак седете нормално и така пак седете нормално. Но просто ако сте някъде надалече, почти всяко оръжие има прицелване. И ако сте надалече може да се прицелвате, разбира се, едно момче ми каза, че ви забавя атак спида. Така че, къде? Така че не ви съветвам да ползвате десен бутон, което аз не знам защо го ползвам. Разбира се, в близко разстояние, ако сте някъде далеч. Просто защото тук това не е като CS. Мисъл, ето сега да речем далеч. Стреляме. И вижте, че трябва време за да стигне там, за да вземе дамейдж. И докато стигне лазера, то може да се е мръднал. И вие трябва да го следите и така, а то е трудно. Затова отдалече почти е много трудно да се стреля и трябва да сте някакви хакове. Но маповете на Battlefront са големи, много големи, повярвайте. Аз тук се въртя в един кръг, понеже ви говоря и не искам да бавя. Пак научихме. Да, също мра. Мапите наистина са много големи. Особено на мултиплеера, като е 40 човека, в смисъл 20 на 20.
И ще разберете, че тази игра въобще не е лесна. Разбира се, на повечето компютри, които не са толкова добри, как да го кажа, играта няма да тръгне, но и в момента, що на моят компютър, смятате, ако сте ми гледали ревюто, на моят компютър тръгва на абсолютно всичко ултра и може да си направите тест, ако мислите, че няма да ви тръгва и не искате да плащате на празно. Между другото, може да си я закупите от G2A за много повече на цена, ами че беше 30 евро някъде. В случая, ако не ви се дава 59 или 69, в случая както аз, защото моите е Deluxe. Така, сега. Не знам какво правим, убираме тук неща. В момента трябва да напълним 100 точки, за да спечелим. И трябва да ги напълним преди другите. Кога? Откъде? Добре, стига бе. Тия са много хилави бе. Гледай го бе. 50 лазер в него вкара. Така. Сега малко ще остава да погледате геймплей. И ако се сета нещо по-специфично, ще го кажа. И така. Графиките, пак казвам, са много впечатляващи, поне за мен. И това е една от най-добрите игри с най-готини графики. И да. Да, тук имам вече такива хора с ракети и които са много тегави и са малко трудни за убиване, но ние се справяме, макар и трудно. Добре.
Добре, спечелихме тази игра, извадихме късмет. Сега ще скипнем. Тук ни показва статистиката, събрали сме 100 точки, убили сме 50 енемита, хедшота 8 и сме юзнали 2 живота. Което сега е добре, сега ще екзитнем и може би това ще е за този клип. Ако ви харесва играта, може да си я закупите от g2a.com или от Origin, което не е много ефикасно, понеже знаете е много по-скъпо. Който иска може да добави в Origin и да играеме играта, който има. И това беше всичко от този епизод, аз бях Фолт и до скоро.